Зато и говорех. Перфектният баланс. Перфектният баланс между слушалки, инструментално и глас. High five in the house. Бихме искали да ви разходим малко. Едно пътешествие. Ние сме източните философи с кофи пълни строфи. Ще напълним вашите глави с налудничиви въпроси. Кой ги носи, кой ги меси, откъде се взеха тези, че направиха така ухото ми да се клези без да искаме. Беше писнани вече от барборковци. От сутрин до вечер само вълтечат всякакви глупости. Ти от ли си? Да, и мисля, че е време за промяна. И точно с тая цел хай файв сме на смяна да закърпим положението от тук от там. Щом някой спомене за нас, да не ни е срам. Със стабилно отношение сме, това го знам. Повече от достатъчно за да се наяма огладнели. Започвам аз да пея и разплащам по люлеви. Преди да сте разсеяни ще разберете всъщност колко сме самонадеяни. Отвеяни сега да вземем да загреем ли. Твоят трак не е като всичките. Няма как да пестим с ричките. Енергийното поле сега към вас е насочено. Впрочем, отворете си очичките. Твоят трак не е като всичките. Няма как да пестим с ричките. Енергийното поле сега към вас е насочено. Впрочем, отворете си очичките. Нашето пътешествие минава през различни местности. И по някакъв път хората са такива, почва да се чудят. Какво става, що сте се така изцъклили, нали на поста? Някъде бяхте се запътили, дали от доста време май не сте ни слушали, или пък най-ничко сте се припявали, подушали. Не дейте да говорите, сега е моя ред, посмейте се на воля, че ще продължа напред, пейте. Ако кара ви да сте наред, обаче знайте, не от всеки го става поет. Твърде много време отделил съм да ми дреме, за това проблем е някой като вземе се засеме. Иска да порасне и да хваща, да не касне. Добре да е, само с вода не става, е доста труд. Трябва да е откъде на къде, ще трябва сам да продуцирам, отдавам ми се окей. Обаче нищо не разбира, мечтая си за UK. Около мене кал намирам, но въпреки това се смея и не позирам, защото този трак не е като всичките. Няма как да пестим с ричките. Енергийното поле сега към вас е насочено. Впрочем, отворете си очичките. Този трак не е като всичките. Няма как да пестим с ричките. Енергийното поле сега към вас е насочено. Впрочем, отворете си очичките.